Ако не сте яли лазаня от тиквички, то нищо не сте опитвали. Уверявам ви, напоследък не съм правила нещо по-вкусно. Запазете си това видео в любими, да не го изгубите, защото съм сигурна, че ще съжалявате, ако не я опитате лазанята. За нея си измих, обелих една тиквичка от 250 грама и я нарязах на тънки филийки. Започнах да си радя лазанята, като тънките филийки от тиквичката овалвах в трици, може в галета или начукан сухар, кой каквото има. Слагах един ред тиквички, един ред прошуто кото, един ред настърган кашкавал. На последния ред сложих и малко домати, защото не исках лазанята да ми е много доматена. И изпекох този разкош на 200 градуса за около 30 минути. Разделих лазанята на 3 порции. Едната порция е 300 калории, уверявам ви, доста засища, много вкусно. Опитайте и ми пишете дали на вас ви е харесал. А още вкусни идеи за здравословни рецепти има и в моите карти с рецепти. Вижте ги в линка в профила.